Чух една контаж Елин Пелин. Едно време, кой знае кога било, в едно село, кой знае къде било, живял дядо със своята баба стара, в една къща схлупена и проста. Хранели се с леща и попара, за двамата това било доста. Дядо има два вълци, стари, те му били най-верни другари. Навитата с тях орал си дружно да изкарва колко му е нужно. За две гърла жито и пшеница да храни душа да го слуша. Баба стара да му се не кара, те имали една козица с руно бяло, човек да се чуди. Един петел рано да ги буди, две кокошки като две царици, в един възел две скъпи жълтици. Едно каче солена сланина, да им стигне за цяла година. Баба била доволна честита, дядо с нея, всеки му се е хвалил, на кой пита и на кой не пита. Веднъж баба отишла на сватба, поканена по обичай Божи. Там видяла една булка млада, облечена в чохено конторче, подплатено с лисичи кожи. Дощало се на баба да има и тя такво чохено конторче. Върнала се замислена в къща, ходи и тако се млъщи, тако ахка и тако въздиша. Оф! Оф! Дядо гледа дба се чудо. Чуди, бле, какви са баба те сполуди? Какви ти се случиха, племежди? Там навърси старите си вижди, слушай старо. Бабата отвръща, бабата отвръща. Толкова с годин пазя тая къща. Искам сега му старост награда. Да ми купиш чохино конторче, подплатено с лисичи кожи. Не като млада булка. Не конторче, а кюрк до петите, като искаш те да ти направя. Отговаря с готовност дядо и радост му свети в очите. Стана дядо на пазар отиде. Пави свърги за две скъпи жълтици, купи чоха, конци и бришини и повика майстори най-първи да усиеш чохено конторче, краят, чохът не стига вкъщи. Токо охка и токо се мръщи, гледа дядо, гледа стара баба на старини, чуй ли и се пада дома, даде назад се не връща, продаде си два вола работни, купи чоха колко не достига. А на себе пушка е взалия да убие две хитри лисици, да им вземе хубавите кожи, та конторче добре да наложи. Най-първите майстори пак викна, кроят шият чохено конторче. Баба не знае от радост къде е, тук умери чохено конторче и гощава майсторите първи с чорба сладка от двете кокошки, от петела с люта яхния, изпържи и каче с сланина. Продаде си умехани хладни, бяла коза за червено видо, на тързи угоди да прави, по-хубаво конторче да шият. И шиха те три дни и три нощи, то шиха чохено конторче. Дядо ходи на лов по горите, та си уби две хитри лисици, та им удара хубавите кожи, подплатиха чохено конторче. Облече го, нагизди се баба.
Гледа, очи си не вярва. Заприлича на млада невеста. Лови се хоро да играе, цело село гледа и завижда, а пък дядо обикаля в къщи, толко охка и толко се мръщи, що е дядо и защо въздишаш? Пита баба с новото контошче. С тъга дядо баби отговаря: нищо бабо, нищо, поиграй си. Честито ти е чохино контошче, но де ни са два вола работни, къде ни са две скъпи жълтици, две кокошки като две царици, едно каче солена сланина. Къде ни е млечната козица, с руно бяло човек да се чуди, шарен петел рано да ни буди. Нищо бабо, нищо, поиграй си. Честито ти чохино контошче, ще го носиш ти на гладно сърце.